За първи път от месец насам спад в цените на повечето основни хранителни стоки. Плодове и зеленчуци на борсите в страната отчитат от Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Понижението е регистрирано през цялата изминала седмица. При кои стоки обаче поевтиняването е най-голямо, ще ни каже точно сега Благой Бекриев. Благо, здравей! Добро утро! Намираме се на най-голямата борса за плодове и зеленчуци в България. Тази край пловдивското село Първенец. Стока има в изобилие, но купувачи не. Така търговците описват ситуацията тази сутрин. И на този фон първо от много месеци насам поевтиняване. Но само при някои от продуктите. Илия Гатев, изпълнителен директор на борсата, е до нас. Здравейте! При кои стоки регистрирате поевтиняване и с колко процента? Здравейте! С наближаването на пролета излиза повече продукция, която е оранжерийна все още. Имаме известно поевтиняване, но няма трайна тенденция. Например, такова намаление се забелязва при марулите. Миналата седмица се продаваха над лев, сега вече тенденцията е да е по-ниска цената, около 70-80 стотинки. Българските краставици, които излизат в момента, са на цена от 3,20 нагоре до 4 лева. Може би цената е същата като миналата година по това време. Не е нещо поевтиняло толкова драстично, но имаме и внос, който, например, гръцката краставица е на 3 лева, нали, който фактически определя цените на пазара. Има ли поевтиняване при внос? Именно там отчитат от стоковите борси, че се наблюдава такава тенденция при вносните краставици и домати. Да, има го това нещо и затова казвам, че фактически вноса, който е по-голям от нашето производство, той регулира цените надолу. Появата на първите български оранжерийни краставици намали ли цената на стоката тук на пазара? Както казах, няма трайна тенденция за намаляване. Цените са сравнително както и миналата година. Няма някакво намаляване на цената. При доматите? При доматите те са малко по-скъпи. Вече розовия домат отива над 4,50. Той също е оранжериен в момента. Там също има внос. Обикновено вносните домати и краставици са с около 50 стотинки до лев по-евтини от българските. И тъй като наскоро на пазара се появиха и пресни картофи на шокиращата цена 12 лева за килограм. Това спекулативна цена или реална себестойност? В момента е реално, защото пресен картоф няма и затова цената е толкова висока. Същото се касае и за определени плодове, да кажем, като малини, като ягоди, като грозде. Те също са с такива високи цени, просто не е сезона. Виждаме и чушките. Откъде са? Ами тези специално са от Гърция. Гръцки, камби и червен пепер. При цитрусовите плодове има ли поскъпване или напротив се наблюдава поевтиняване? При цитрусите цената е стабилна, няма някаква сериозна промяна, може би освен при лимоните. Лимоните са на по-ниска цена, около 1,50 лв. Се продават в момента на едро. Това се дължи на голямото производство и внос от Турция. Лимон там се произвежда много и съответно цената е по-ниска. Виждаме в началото на борсата, че се предлагат и много ябълки. Те откъде са? Ябълки имаме от всякъде. Имаме и българска ябълка, и полска, и македонска. И общо взето ябълки има достатъчно. И тъй като споменахме за картофите, пресните картофи, които се появиха наскоро на пазара на шокираща цена от 12 лева, какво обаче се оказва с другите, старите картофи, като че ли в момента се наблюдава и недостиг? Да, точно така. Старите количества се изчерпват. Някои търговци също така задържат някои количества, за да изчакат по добра цена. Стар картоф може да се намери на 1,50 лв, 1,60 лв. Но просто количеството намалява. Каква е причината за този недостиг, който в момента се усеща и на борсата, и по пазарите в страната? Произведеното количество вече е продадено и консумирано от хората. Нормално е
да намаляват количеството стари картофи. И на финала, ако трябва да обобщим, можем ли да кажем, че има известно поевтиняване, но само на определени продукти, не на всички зеленчуци и плодове? Да, няма трайна тенденция в намаляването. Има момент. Ето сега, например, при марулите, това поевтиняване се дължи на внос от Македония, при нас специално. Като има повече внос, цената пада. В нас има марули от Македония. Да, има го това нещо. А като че ли отскоро се случва? Не. Това е почти всяка година. Македонската стока има място тук. И съответно има и вносители, които внасят. Добре. Благодаря ви. Такава е реалната картина към момента на най-голямата борса у нас за плодове и зеленчуци. Благодарим ти, Благо, за тази информация. Моите гости вече са тук при мен, но преди да ви ги представя, искам да ви покажем на нашите зрители какво показва.